Фейсбук как храниш гълъбите. Аз просто слагай се ръката. Готви, бе! Готви? Ще дам на гълъбите. Няма. Готви, бе! Няма. Ти два са на място на един голям, но кой е трудно? Да, чакай. Айде. Айде сега. Майко, ако знаете какво хочеш да направим. Айде сме се. Събрава се цела. Каза съм трусна хляб. Чиника, ей там у нас розовата. Ей там на сушилника. На сушилника, ето я там на сушилника е. Айде бе, Косио, бе! Ой, ще се мила. Как ще се бозне? Чекайте в момента. Айде, обратно в чинията. Аре, малко сирене! Ресторантите, те факт, че насякъде планът те събират после. Чакай да снимаме чекинката, чакай. Какво извади? Захар. Ще ядем попара. Да, сол беше. Ой, захар. Да. Какво правиш, бе? Пукам ги на тати, как ще ги хъбиш, знаеш кои са яки? Я демонстрирай. Кой ще го яде? Аре, кой ми слушаш ли да това вече? Аре, едно предизвикателство, напишем ако еди с колко човека харесват, коси ще яде хляб с захар и с сол. Яко ли едно? Яко ли едно? Денис ще нави май да го яде. Ай сега пилцет. Не, чакай, денкай, дескат вече са паданци на смятам дегаш. Кои те сте? Когато кажеш така, яз го, хапни с го. Какво трябва да стане? Яз бе! Аз ще стохане ти. Хайде бе, не? Как е? Пак майстор. Сухо. Знаеш да се отпусти. Оцет повече трябваше. Я щом тука захар, тука са лоб. Я знам да е шуфра. Браво. Не де пич. Какво ще пиш, бе? Дали да чахли? Как си го набря в устата, бе? Майко! Косо, че си е бахти свинята. Как се знае колко е бензина? Кой? Това ще ти. Но! Ако сложиш ти... Те признавам. Давай! Майко! 10. Сега още едно искаш? Последно! Бери го, писи шампион. Ето и дай. Искам да ди чаша вода. Дай си налем, да. Я се обърни към мене. Какво каза? Сърдъм ще да горе спомня. Бяга! Да не сте реши. Да не сте реши. Сигурен си. Той ще дъвче до трябва да нещо друго направи. Да го намажем с цвет. Няма да капят комата. Няма да го съплечем да го полем соли. Да пуснем от тук надолу. Столици. Виж колко те капацитета на резервуара. 70. Пак малко. Сега ще видим колко малко. Кой са метли? Много яко. Кой прави така часовника си? Не, това е